Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Извинявам се, че толкова дълго време не бях качвал видеа, но нямах просто никакво време и бях като цяло много зает, но това няма значение. Сега просто искам да говоря за най-често допусканите грешки, които се правят при свалянето на подкожни мазнини. Ако искате да разберете какви са те, останете до края на видеото. Постоянно виждам диети, които се държат от 800 до 1200 калории, които са ефективни за кратък период от време, но същевременно ще доведат до някои странични ефекти на функционирането на тялото като цяло. Те са: ще дигнете твърде бързо нивото на кортизол, който изгаря по-голямата част от качената мускулна маса, стресовите хормони се покачват, като кортизол основно, както споменах, и това не води до нищо добро. Също ще се редуцира и намали собственото ви производство на тестостерон, което също не е много окей, така че тези диети, които са с толкова ниски калории, съответно ще ви навредят, а няма да ви дадат никакъв положителен ефект. Високите нива на кортизол също така ще започнат да ви карат да се чувствате по-изнервени, да чувствате повече глад към такива junk foods храни, като цяло към вредни храни, и само ще помогне за влошаването на състоянието ви, най-често което води до загуба на мускулна маса. Никой не иска да загуби мускулна маса, когато е в период за изчистване. Така че имайте тези неща в предвид. Никога не започвайте от твърдо, рязко сваляне на калориите в вашата диета, защото така ще поставите под стрес вашия организъм и за кратък период от време наистина ще има ефект, но вие ще загубите много голяма мускулна маса, а това не е желателно, така че тези диети не са много предпочитани. Като цяло ви съветвам да започнете постепенно свалянето на калории. Да речем, вие приемате порядъка на 3500 калории. Това просто го давам като пример и започвате да снижавате постепенно. Да речем, първата седмица снижавате с 500 калории, минавате на 3000 калории. На втората седмица снижавате още 500 калории надолу, минавате на 2500 калории. На третата седмица вече може да си позволите да минете на 1500, около 2000 калории, и от четвъртата нататък вече вие може да карате до 1500 калории на ден, което вече по този начин вие сте подготвили вашето тяло и вашия организъм, за да започне да се редуцират тези мазнини и да се изгарят. Приготвяте храната си предварително. Това е основен ключов елемент за постигането на вашите фитнес цели, когато си приготвяте храната вие сами и не си купувате храна отвън, защото това е най-добрият начин за да постигнете вашите цели, когато вие си приготвяте храната. Когато имате някакъв дълъг изморителен ден, вие трябва да отделите поне от 1 час до час и половина, не повече, за да приготвите храната си за другия ден или за няколко дни напред, което е по-добрият вариант. Но ако нямате време, вие трябва да отделите поне 1 час, за да се приготвите храната. Ако не спазвате този ключов елемент, вие да приготвите храната си и да си храните навън, поръчвайки си пици, бургери и така нататък, вие не вървите на правилен път. Това е много важно, запомнете го. Трябва да приготвите вие храната си предварително и да знаете какво точно приготвяте. Трябва да се състои главно от белтъчини и много малък процент въглехидрати и повече зеленчуци. Значи, това е ключов елемент за приготвянето на храната. Да има белтъчини, зеленчуци за фибри, витамини и минерали и съвсем малко въглехидрати. Въглехидрати могат да бъдат прости, да речем, примерно овесни ядки, малко картофи или бял сварено рис. Но с тях не трябва да прекалявате. Когато свалите тегло, да речем, вие примерно тежите 80 кг, въглехидратите ви не трябва да варират повече от 2 грама на 1 кг телесно тегло. Това ще рече 80 по 260 грама
на ден трябва да ви са въглехидрати. Абсолютно никакви други въглехидрати след това вие не трябва да консумирате. Белтъчините също се падат по 2 грама, от 2 до 2 грама и половина. Аз лично, според мое виждане, според моя организъм и моето тяло, аз приемам по 2 грама на 1 кг телесно тегло. Аз тежа 91 кг, така че за мен това е напълно достатъчно, за да горя подкожни мазнини. Кланяйте се прекалено много на кардиотренировки. Когато правите прекалено много кардиотренировки, вие в краткосрочен план наистина ще изгорите доста мазнини, но ще изгорите и значително голямо количество мускулна маса. Затова най-сигурният начин и най-добре е да може да правите 3 силови тренировки с 2 кардиотренировки. Да речем понеделник и вторник и среда правите силовите тренировки, четвъртък и петък вие си правите кардиото. Кардиото не трябва да е повече, ако правите само кардио, подчертавам за деня, не трябва да е повече от 25 до 30 минути. Може да го комбинирате и в деня, в който правите силови тренировки, да речем вие правите силова тренировка от порядъка на 40 минути и 15 минути може да отделите за кардиотренировка също. Това като комбинация пак е много добро. Не трябва само да се осланяте на кардиотренировки, защото така по този начин вие ще ускорите изгарянето на мазнини, но както казах и ще изгорите много повече мускулна маса, ще забавите метаболизма си и това няма да доведе до очакваните резултати, които искате да постигнете. Наблягате на едни и същи упражнения. Примерно да речем, вие отивате в залата и както всеки, примерно днеска има да прави бицепс и трицепс. Изпълнява по 2-3 упражнения за тази мускулна група, да речем за бицепс прави 3 упражнения, за трицепс прави 4. И това е много грешно. Вие не изгаряте много калории по този начин, а само забавяте процеса на изгарянето на мазнини. Най-добрият метод за да изгаряте мазнини, да тренирате силово, да правите комбинация от няколко упражнения. Примерно давам като пример, започвате с бицепс сгъване от щанга, правите 4 серии по 12 до 13 повторения. След това минавате и почвате да правите клек. Там правите 4 до 5 серии по 10-12 повторения. След това минавате, почвате да правите трицепс, корем, гръб. Значи хубаво да изберете, примерно да речем в тази силова тренировка да имате поне 2 основни тежки базови натоварващи упражнения. Те са мъртва тяга, клек. Когато комбинирате тези упражнения, средни, тежки и леки, завъртете ги в един кръг като комбинация, вие така ще изгорите много повече калории и ще тренирате с много по-кратки почивки и по този начин вие ще забързате метаболизма си и ще започнете да изгаряте мазнини дори и в покой. Изгарянето на калории зависи от количеството мускулна маса. Колкото по-голямо количество мускулна маса има, толкова повече и калории вие горите в покой. Но когато тренировката ви е ефективна и правите тези комбинации, това ще доведе до много бързо изгаряне на тези мазнини. Използвате твърд и крайен подход. Когато сте на такава диета, нискокалорична и нисковъглехидратна, т.е. богата на протеини и на всички нужни макронутриенти, за да свалите излишните мазнини, вие не трябва да се ограничавате от вашите любими храни. Трябва диетата да ви е по-гъвкава, т.е. с една дума, вие можете от 1 до 2 пъти през седмицата да си похапвате и вашите любими храни, като това може да го правите, както казах, най-много максимум 2 пъти в седмицата. Не трябва да го правите по-често, защото така вие нарушавате баланса, който сте постигнали, а именно баланса, изгарянето на мазнини и привеждането на тялото ви в по-добра форма. Научни изследвания доказват, че когато такива гъвкави диети се спазват в дългосрочен план, тялото работи много добре и хормоналните нива са в нормалните си граници. Изпитвате по-малко тревожност,
по-малко нервност, спите добре и така нататък. А когато сте подложени на някакъв стрес, да речем, вие сте яли някаква храна, която е била вредна в продължение на много дълъг период от време и минете рязко на някаква друга диета с други храни и минат, да речем, 2-3 седмици, 4 седмици, вие почвате да ставате по-нервни, по-обезпокоителни, искате да си хапнете и така по този начин вие ще се изкушите и ще започнете по-отново да ядете такива вредни храни. Затова е хубаво 2 пъти в седмицата да присъстват такива храни, които вие обичате да похапвате. Не консумирате достатъчно вода. Когато не консумирате достатъчно вода, вие също забавяте метаболичните процеси вътре в тялото и съответно вие дехидратирате мускулите си и те започват да отслабват. Като цяло водата е много важна за протичането на всички химични процеси в тялото и за това трябва да пиете по-често вода. Не казвам, примерно, ако сте пили по 1 литър вода на ден, да се наливате, да пиете по 4-5 литра, да пиете, когато почувствате нужда от това. Когато минете на такъв тип диета, повярвайте ми, че вие ще започнете сами да пиете повече от това, което сте пили преди. Така че не забравяйте да пиете вода, не дейте да пиете някакви сокови, газирани напитки и така нататък, защото те ще ви подуят и така по този начин ще се наруши вашия процес на свалянето на подкожни мазнини. Друга също грешка, вие се храните с здравословни храни, купени от магазина. Не забравяйте, че повечето компании, които произвеждат тези храни, използват този маркетингов трик, за да накарат тази храна да се купува, защото вътре се слагат някои съставки, които подобряват вкуса и съответно вкусовите ни рецептори усещат като много добра храна и ни е много вкусна и ние я хапваме. Нищо, че вътре пише, че калориите са малко, по-малко процент мазнини и така нататък, не се залъгвайте под тези храни. Цяло това са основните грешки, които се допускат. Надявам се, че видеото ви е харесало и информацията, която ви предоставих. Ако ви е харесало наистина, моля да ме подкрепите, като се абонирате за моя канал и ударите един палец нагоре. Коментарите долу под видеото, споделите вашето мнение по тази тема. Ще отговоря на всеки един от вас. Ако желаете такъв тип видеа за напред да правя, моля пишете ми и така. Бъдете живи и здрави и чао от мен!